След дългогодишни усилия и изключителна отдаденост от страна на Зелени Балкани, Фонд за дивата флора и фауна, Дружество за защита на хищните птици и няколко международни организации, в нашата страна се случи събитието, което се определи като историческо. Котленската планина се излюпи първото установено малко от вида черен лешояд за последните 28 години в България. 36 години след като вида е обявен за изчезнал като гнездящ от нашата страна. След повече от 30 години, а всъщност може би след повече от век, защото за последното столетие, за последните 100 години единственият случай на гнездящ, открито гнездо с малко на вида в България преди 30 на години в резултат на експедиция на Зелени Балкани по поречието на река Арда в източния Родопи. От тогава, за съжаление, вида спорадично се вижда в България, предимно в източни Родопи. Клетки за адаптация има в Сливен, Котел, в Врачанския Балкан, където през последните 4 години са пристигнали близо 60 птици, предимно от Испания и няколко от зоопаркове в Европа. Благодарение на Зелени Балкани и Фонд за дивата флора и фауна, през последните 3 години са освободени близо 30 птици в Котленска Стара планина и природен парк Сините камъни. През пролетта на настоящата година от освободените вече птици се сформираха 3 гнездящи двойки. Едната имаше лош късмет. Птицата, едната от птиците от двойките, беше убита от паднало дърво, сух клон на дърво. Нещо, което явно се случва в природа, т.е. птиците умират и от съвсем природни, естествени причини. Другите две двойки за голям наш късмет загнездиха, снесиха яйце и започнаха да го инкубират. Едната от двойките не успя да го излюпи, нещо, което е съвсем нормално предвид на това, че птици са изключително млади, 3-4 годишни, и тяхната неопитност съвсем логично води до неуспех при първата година от стартиране на тяхното размножаване. Всички неправителствени организации, участници в проекта за възстановяване на популацията на черния лешояд, остават приятно изненадани от другата двойка лешояди, която е излюпила малкото си и вече около стотина дни го отглежда успешно. А това е причина за изключителна гордост и незаменима награда за положените усилия. Това събитие е преломно за българската природозащита, защото доказва и показва, че България има капацитета да възстановява изключително редки световно застрашени видове, какъвто е черния лешояд. Това нещо ни отне близо 30 години работа, упорита работа, защото самото загнездване, излюпване на малкото е, така да се каже, черешката на тортата. Преди това, продължение на 30 години, ние проучвахме най-подходящите места, работихме за отстраняване на заплахите, работихме да приобщим възможно най-много широк кръг от хора и съмишленици към идеята. Възстановяването на даден вид не се случва с еднократни действия, а споредица от такива и обединението на широк кръг от хора. За щастие, явно сме успели да постигнем баланса между всички тия фактори и с радост и с гордост можем да кажем, че черния лешояд отново е гнездящ вид в българската природа. Важен елемент от възстановяването на вида е изграждането на изкуствени гнезда. Но ползвайки опита от подобни програми, проведени във Франция, Португалия, показва, че на такива млади, новосформиращи се колонии наличието на изкуствени платформи и гнезда ги подтиква към по-ранно и по-успешно гнездене. И двете двойки, които загнездиха, всъщност загнездиха в построени от нас гнезда. Пуснатите двойки са загнездили на дърво дъб, факт, който е учудил и зарадвал екипа. Това е листопадно дърво и през зимата и пролета, когато черните лешояди строят своите гнезда, самото гнездо е много видимо и подходящо за наблюдение, но от друга страна гнездото става уязвимо. На Иберийския полуостров
там, откъдето тия птици идват в България, те гнездят предимно на бор, т.е. на вечно зелени дървета. И имахме притеснения дали тези импринтирани към бора птици ще харесат местообитанието, което им предоставя българската природа и конкретно района на Сливен и Котел. Оказва се, че това не е никакъв проблем за тях и те, подобно на своите прародини, които преди 100 години са гнездяли в България, си заемат и предпочитат отново широколисните дървета, както е в случая с дъба. Малкото черно лешояче се намира именно в такова гнездо, а след 100 и няколко дни се очаква неговия първи полет. Специалисти определят това като ключов момент. За щастие успяхме да екипираме нашия младеж с въпросния предавател, благодарение на който ще можем буквално онлайн да следим неговите движения и при нужда да се намесим евентуално, ако нещо изпадне в бедствена ситуация. Съответно, ще можем да информираме и големия кръг от хора и почитатели за това как се развива живота на първото малко черно лешояче в България. Лешоячето носи името Мичев Боев на български орнитолози и природозащитници, които публикуват статия, предлагаща реинтродукцията на вида през 1980 година. Именно тази статия вдъхновява и намира много последователи. Черните лешояди са изчезнали в България преди доста години и в нашия район всъщност и преди 40 години, когато са били изтровени с отровни примамки, правени за хищници. Тогава всичко е било унищожено, както почти всички диви птици, хищни. На Балканския полуостров ние може да станаме втората популация на черен лешояд. Първата е в една малка популация, има в Дадя, Гърция. А ние с излипването на лешоядчето ставаме втората популация на черните лешояди на Балканския полуостров, което е исторически момент. Първоначално черните лешояди бяха поставени в ето тая волера зад мене и след известен престой поетапно ги пуснахме в района. Също така, начало на реинтродукцията на черния лешояд преди това беше белоглавите лешояди, които в момента са една значителна бройка в района, около 100, може би и повече птици, от които вече имаме около 20 двойки сигурни. Благодарение на Зелени Балкани, Фонд за дивата флора и фауна, Дружество за защита на хищните птици и няколко международни организации, като Фондация за опазване на лешоядите, завръщането на различните видове лешояди в нашата страна и излизането им от червената книга вече е реалност. Както знаете, на Балканите са се срещали исторически 4 вида лешояди – белоглавия, черния, египетския и брадатия лешояд. И за съжаление, четирите вида не са в много добро състояние в момента и за всичките видове се извършват природозащитни дейности. Черния лешояд е сравнително по-застрашен в Европа. На Балканите има само една колония от 36 двойки в Гърция, които идват в България от време на време. Хранят се в източни Родопи, но от 28 години не беше виждана гнездова двойка на територията на страната и тази година за първи път имаме гнездящи двойки в следствие на проекта с черния лешояд, в който сме партньори с Зелени Балкани. И както казахме, за добрият резултат стои много труд и себеотдаденост. Завръщането на лешоядите естествено не е нужно само да се пуснат едни птици. Това е един дългосрочен и трудоемък процес, включващ множество други дейности. Като основните заплахи за лешоядите са 3-4 основни, като едната е противозаконното използване на отровни примамки, втората е електропреносната, необезопасената електропреносна мрежа, третата е да има достатъчно храна в природата за тези птици и четвъртата е ветеринарно-медицински препарати, които се използват. Като всичките тези проблеми са големи, но работата, която се извършва по тях, е много различна. Най-големият проблем е ползването на отровни примамки. В следствие на отровните примамки са унищожени повечето от популациите на лешоядите на Балканите. Изключително важни са предавателите, какъвто бе поставен и на малкото черно лешояче.
Всичките птици са снабдени с предаватели и непрекъснато ги следим, което е една доста добър начин за борба с отровите. В момента, в който някъде се получи отравяне, тези лешояди, които са на място да се случи нещо, предавателите веднага дават сигнал, че има мъртва птица или че е паднала на място, което не е типично. Вследствие на това, веднага се отива на терен, премахват отровната примамка и по този начин може да спасат цели колонии птици. И това е една стратегия, която разработвам от няколко години. Най-фрапиращият случай е през 2017 година, когато има голямо натравяне в Кресненското дефиле. За съжаление, тогава е нямало нужните предаватели, затова не са намерени примамките и това почти е унищожило колонията. Тази година имаме 3 гнезда активни, които сме открили. Надяваме се да има повече. Птиците мътят и се надяваме този процес да продължи. И се надяваме нашия труд да успее да предотврати тези отравяния и тази колония да порасне в бъдеще, както и другите колонии, за които се грижим. 28 години след последното гнездене и 36 години след като вида е бил официално обявен за изчезнал в нашата страна, черния лешояд отново гнезди в България. И в същата година отбелязването на Международния ден на лешояда беше посветен на едно малко черно лешояче, излюпено в Котлинския Балкан.